задава въпроса: защо към този момент нашия млад кмет беше народен представител? Вече след това 2 години те имаха в 2 или в 3 народни събрания имаха възможността да помогнат, но нито едно правителство от тогава до сега, разбира се, не са били само много служебни и други, не проявяват интерес по темата. А това, твърдя аз и екипа ми, е най-важната тема инфраструктурна за нашия град. Защото ако това не се случи в рамките на 2-3 години, в града наистина ще настъпи транспортна катастрофа. Не транспортни проблеми, транспортна катастрофа с оглед на предстоящото затваряне за ремонт на моста на река Марица. И от сега хората трябва да са наясно, че те ще имат такъв проблем, т.е. ние всички ще имаме такъв проблем, защото всички пътуваме. И тази важна инфраструктура, след като бъде затворена, ще създаде страшни проблеми. Затова моят призив е тук всички и Общинския съвет, бъдещите избрани администрацията, да бъдем максимално активни. Макар че сега стойността на този проект според мен ще бъде 2 пъти по-висока. Без да съм специалист и да такова, но за 4 години сега ще струва поне 130-40 милиона. Това същото нещо, което тогава можехме да започнем, за съжаление.